Та ще са ви нужни сива цветна хартия, жълта цветна хартия, черен маркер и ножица. И нека да започваме. Начертавате с молив квадрат и след това го режете. Ето го и квадратчето. Първо вземаме листа и го сгъваме на две. Трябва да сте го сгънали ето така. След това вземаме едното ушенце и го прегъваме нагоре ето така. След това вземаме и другото ушенце. Ето така трябва да ви се е получило. След това, когато го разтворим, виждаме ето това. Вземаме ето това първото и го прегъваме ето така и трябва да стане триъгълниче. Ето така. След това, след като сме го прегънали, вземаме ето това долното крайче и трябва да го пъхнем ето тук вътре. Ето така. Може да използвате лепило, може и без. Аз избрах да сложа лепило. Ето сега слагам от лепилото и го залепям. След това трябва да намажем и другата част. И отново по същия начин прегъваме. Ето това трябва да е резултатът. И ето вече е готово. Само остана да нарисуваме очичките и да сложим зъбите. Това е по желание. Може да си го сложите просто ето така. Ето ги и очичките. След това с молива начертаваме тук зъбките. Ето ги и зъбките. След това ги намазваме с лепило. Ето го и резултатът. След това може да сложите и ушички по ваше желание. Ето го и резултатът. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така,